а срещу заблудата любовта към истината ни задължава да говорим ясно. Мистичната троица не е описана в писанията. Библията свидетелства за един Бог Йехова и за неговия син Йехошуа, който е изпратен упълномощен и подчинен на своя баща. Излез от мъглата на човешките догми и се върни към чистия текст. Поклони се на Йехова, единствения истинен Бог. почети Исус като Сина, пратеника, посредника и Господаря, на когото Бог даде власт, дух и слава. Живей с духа на Йехова, който дава сила да вършим неговата воля, както я вършеше неговият син. Истината не се нуждае от мистерия, от светлина. Писанието е светлината и доказва достатъчно ясно: един е Бог Йехова, Исус е неговият син. Писанието говори ясно за един Бог. Слушай, Израилю, Йехова нашият Бог е един. Аз съм Йехова и няма друг, освен мене няма Бог. Йехова, чието име е ревнив, не споделя славата си. Писанието говори ясно за Сина, подчинен и възвисен на бащата. Това е вечният живот, да познават Тип, единствен е истински Бог, и Йехошуа, когото си изпратил. Бащата е по-голям от мене. Възлизам при моя баща и вашия баща, моя Бог и вашия Бог. Един Бог и един посредник между Бога и хората, човека Христос. Заради това Бог го превъзвиси. Тези стихове не оставят място за равенство по същност. Сина е напълно послушен на бащата, той получава духа без мярка. Бога и върши делата чрез силата на Йехова. Излез от мъглата на човешките догми и се върни към чистия текст. Поклони се на Йехова, единствения истинен Бог. Почети Исус като Сина, пратеника, посредника и Господаря, на когото Бог да даде власт, дух и слава. Живей с духа на Йехова, който дава сила да вършим неговата воля, както я вършеше неговият син. Истината не се нуждае от мистерия, от светлина. Писанието е светлината и доказва достатъчно ясно: един е Бог Йехова, Исус е неговият син. Светия Дух, Божията действена сила, не трето лице. Духа на Бога се движеше над водите. Силата на Всевишния ще те осени. Получи от бащата обещанието за Светия Дух. Той изля това, което виждате и чувате. Писанието говори за Духа като сила и действие на Йехова, чрез която Той създава, упълномощава и оживотворява, не като отделна божествена личност. Апостолското свидетелство без мистицизъм. За нас има един Бог, бащата, от когото е всичко, и един Господар, Исус. Апостолите различават ясно бащата. Бог и Сина, наш Господар, Учител и Владетел, подадена власт, несъщностни личности. Защо Троицата е чужда на Библията?
Тя замъглява простото свидетелство. Един е Бог Йехова. Тя превръща послушния син в съвечен и равен. Въпреки ясните свидетелства за зависимост, послушание и възвишаване от Бога, тя подкопава ревността на Йехова за Неговото име и слава. Излез от мъглата на човешките догми и се върни към чистия текст. Поклони се на Йехова, единствения истинен Бог. Почети Исус като Сина, пратеника, посредника и Господаря, на когото Бог даде власт, дух и слава. Живей с духа на Йехова, който дава сила да вършим Неговата воля, както я вършеше Неговият Син. Истината не се нуждае от мистерия, от светлина. Писанието е светлината и доказва достатъчно ясно: един е Бог Йехова, Исус е Неговият Син. Ясно послание. Един е Бог Йехова, Е Неговият Син.